Село край Дулово е на път да остане без обществен транспорт заради нелегални превози, които осъществяват местни жители. Общественият превозвач, който превозва жителите от Секулово до близкия град, е на път да се откаже от дейността си заради липсата на клиенти. Хората в селото признават, че наистина има такъв проблем. Има коли, които минават, спират, вземат хората и автобуса си отива пак празен. Това е грешката на нас хората. Автобусните превозвачи в Секулово изпитват сериозни затруднения, тъй като нелегални превозвачи, други, нелицензирани, идват минути преди тях, вземат им клиентите и те остават без клиенти, така че много от тях всъщност ще се откажат от лиценза си. Според някои от местните, действително има шофьори от селото, които извършват нелегални превози. Аз имам сега мои хора отивам за долу. Що да не ги взема? Да не ходя всеки ден. Единственият превозвач до селото признава, че са пращани многократно сигнали до институциите, дори с номерата на самите автомобили, извършващи нерегламентирания транспорт. И няма решение, няма наказани, няма глобени. Нито един не е справил до сега. Напротив, увеличават са колите, но не намаляват. Просто караме до където можем вече, до където издържим, но от ден на ден. Превозвачът е убеден, че ако държавата не намери решение, Секулово скоро ще остане като десетки други села в край Дунавска Добруджа, без обществен превозвач.